И здравейте на всички, като гледате. Аз съм Електрогледманекс и днес ще пишем с кучето. Част с кучето. Почваме да четем. Това е Мартин. Кучето се слуша. Ще пише на латиница. Как? Опа. Какво слушаш? Какво слушаш? Кучето се опитва да скрие факта, че изобщо не разбира за какво става въпрос. Как? Така не. Така не разбираш. Пак ли обърках разговора? Знаех си аз. Тъп съм и това е. Сори, опитвам да се гръмна. Не дей. Може. Не дей. Куче. Много жалко. Това няма си смисъл. Кое е жалкото? Кое е жалкото? Майте вятър те вее на бяла кобила. Как? Какво? Не питай. Що да не питам? Що да не питам? Е, така ще видиш. Какво ще видя? Опа, какво ще видя? Кучето нищо не казва. Кажи да е. Куче бот. Куче се чувства като нараспит. Ти си на ти си на разпит. Не го разбрах. Да си разбрал. Кучето гледа Кучето гледа Мартин накриво. Какво ти става днес? Опа. Ей, такова ми става. Чарано. Така, а? Шарано. Ди. Кучето гледа една. Какво е интересното на Какво е интересно на мравката? Кучето свива рамене и вдиши шум. Кучето гледа една мравка. Как? Какво? Какво е интересното на мравката? Кучето свива рамене и вдиши шум. Това е същото. Това е същото. Кое? Да вдигаш рамене и да въздишаш шумно. Много добре. Чао, Мартинчо. Ела скоро. Пак ще се объркам тук. Съм. Това нямаше смисъл. Нищо в този свят няма смисъл. Така
Ами? Какво ами? Кучо спря да обръща внимание на Мартин. Отива да се кефи на живота. Пък го бил той и кучки. Да, аз съм френски, окей, фрески булдог. Знам. Много. Много знаеш. Мартине, не мога да го връзна. Също направя. Шо е? Наистина ли не ти е ясно? Да. Ще гледам Тинтер. Защо ме гледаш така? И... Не! Малко! Окей, извинете, тук сме. Извинете за шума, който чуете, просто брат ми не се съобрази. Защо ме гледаш така? Защо ме гледаш така? Ей така. Как? Ей, така. Така? Как? Ей, така. Ами, така. Мартине, бива ли така? Да! Чудесно! Да? Чудесно е! Иска ли питане? Иска ли? Не. Кофти работа. Да. Ти? Да, разбирам това, просто го искам да го прецекам. Да ти не работиш. Хубаво. Да. Хубаво. Мартинчо, мразиш ли? Не. Не. Те мраза. Нищо не разбираш, май. Май или... Това ще напиша на български. Май или юни. Май или юни. Аз съм да ви къде беше, че не съм съпнал да пиша на български. Май или юни. Опа. Па нещо... Май... Аз цъкам нещото... така. Май или юни. Знам. Та. Ти нищо не знаеш. Хубаво. Чо? Още малко извинявам, съм те да съм. Не си. Ама. Клипът свършва. Клипът свършва. Чао! Кучето пада на колене пред Мартинчо и започва да пее. Не си отивай със сълзи на очи. Окей, ще продължа. Ама на колен. И, окей, хора, това беше всичко от мен. Абонирайте се. Значи, абонирайте се за мен.